Добро утро! Епизод номер 98 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е провалът е събитие, а не човек. Провалът е събитие, а не човек. Отново много важна тема, поради една основна причина, че провалите не само, че ще се появяват в работата ви като менеджер и ръководител на екип, твърде вероятно е, ако правите нещо съществено важно, да бъдете ежедневие. И тук под провали нямам под предвид някакви грандиозни катастрофи, а провал да влезнете на време на срещата, провал да изпълните to-do листа, извинете за деня, провал да проявите повече търпение към колега, провал на всички нива, т.е. нещо, което е свързано с неуспех. От тази гледна точка ще разгледаме провалите и защо е важно да не слагате знак за равенство между тези мини провалчета, или някои може да са и големи провали, с човека. Тоест, провалът е събитие, не? Това нещо, което просто се случва в резултат на много фактори, а не човека, който е замесен или отговорен. Изключително важна тема поради няколко причини. На първо място, провалите или неуспехите ще се появяват нон-стоп. Тоест, ако зависите и обвинявате тогава, когато хората сбъркат в нещо и насочите вниманието си към тях и ги обвинявате, представете си как ще се чувстват тези хора. Или дори как вие бихте се чувствали, това е моето любимо превключване на фокуса, оставете ги хората, вижте си вие. Каквото и да правите, каквато и грешка да направите, вашия менеджер да дойде, или пък ако вие сте си собственик на компанията, вие да се обвинявате, че сте се провалили по няколко пъти на ден. И вижте как това ще ви се отрази на мотивацията, ангажираността, въобще дори в желанието да идвате на работа. Това може да бъде един от сигналите, че може би гледате, че има знак за равенство между провал и човек в главата ви, тогава когато хората не идват с желание на работа. Тоест никой не иска да ходи, да отива да работи на място, където всяка една малка грешка или всеки един мини провал е като бомбандиране на неговата личност, че той е провал. Това е много лесно да се каже в рамките на този епизод, обаче ще се знаете, може би самите вие, ако си направите одит на собствената си работа, че вие го правите, но то колко много, единици са, от хилядите хора, с които работим, са единици хората, които на провалите гледат като едно събитие, нали? Дай да видим сега, да заставим рамо до рамо и да видим какво можем да... Единици са. По-малко от 10 човека от хилядите хора, с които работим. Тук има и добра новина, естествено, защото това не е като някаква оценка, нали, че менеджерите не работят добре, няма тази зрялост, а това е по-скоро за да ви даде представа, че ако бъдете в тази категория, да не се чувствате самотни, защото повечето хора, това им е естественият инстинкт, като най... Сега една най-бърза точка да решат определен проблем е да се насочат към човека. Нали? И то е така, но когато нагласата е правилна и става много трудно и ще, честно казвам, твърде вероятно да загубите хората си, тогава когато провалите се случват и гледате обвинително към тях. Вчера имахме едно обучение, в рамките на което една от темите беше свързана с това как менеджерите да се справят с текучеството на хората си. И естествено, знаете клишето, хората се присъединяват към компании, но напускат менеджерите си. Това, което се появи за една от причините, които се идентифицират хората, са нивата на поначалните нива на заплащане, примерно, че не са ниски. Аз това, което обаче забелязвам, независимо колко са ниски или високи заплатите, на хората ли добре планират и им стигат, или не планират, и дали ще взимат 1000, 2, 3, 5, 10 хиляди лева, е въпрос на организация. Но обратно към темата за текучеството излезе това, че
Когато хората си вършат добре работата, всъщност се чувстват спокойни, тогава няма стрес на работното място. И когато няма стрес, могат да си говорят. И всъщност да се опознават и се създава връзка между тях. И аз ги питах тая група менеджера, защо трябва да ми всъщност това свързване и това говорене, освен да си го позволите накрая, когато всичко е наредено, всичко върви по конец, и виждате, че когато се хората си говорят, това е добре, защо ли го правите първо там да се стартира, първо да се опознаят, да могат да си подават топката, да има доверие между тях, и след това да се фокусират върху другите неща, което под една или друга форма всъщност е изображение на формулата на Шон Ейкър, препоръчвам ви тази книга The Happiness Advantage. Но менеджерите, някои го разбраха, по-голяма част от тях обаче не го разбраха това предложение първо. А то в самата си същност, ако прочетете тази книга, ще видите Шон Ейкър, всъщност поставя класическото разбиране за щастието обръща го с главата надолу. Защото универсалната западна концепция, всъщност и в нашия свят, човек за да се почувства щастлив, успешен, трябва първо да завърши, после това, всичките кутийки, които трябва да чакне, след това да си поеме въздух и да каже, нали, че е свършил нещо, че е щастлив. А той казва, вижте дали не може да направите точно обратното. Първо, тук и сега да видите кои са нещата, за които сте благодарни, които ви правят щастлив в момента. И в момента, в който усетите това състояние, тогава се появява вдъхновението и енергията да постигате всичко, което постигате. И това ви го казвам именно защото това е нещо в непосредствена близост, което може да направите като менеджер. Да обърнете внимание на хората, на средата, нещата, които им дават енергия. Едното от нещата, които им дават енергия, естествено ще бъде, или по-скоро няма да им отнема енергията, ако провалите, които се появяват на ежедневна база, ги разглеждате като събития, а не като хора. Ето вече на 7 минута и половина съм само въведението на всичко, което искам да ви кажа по тази тема, така че ще направя втори епизод, втора част. Но обратно към темата. На първо място е ясно, че провали ще се появяват и може да работите с хората си и да ги заздравявате тогава, когато им помогнете и те да гледат на провалите като събития. Но отправната точка е вие да гледате. Вие като менеджер, като ръководител на екип, провалите за вас да не са хората, а събитията. Особено от хората, които са перфекционисти, те достатъчно много се самообвиняват, така че няма нужда и менеджера им да ги обвинява, че те са провал и че са се провалили. И именно тук идва пак фината работа, индивидуалния подход към абсолютно всеки един човек от вашия екип. За някои хора дозата реалност може да има заздравяващо въздействие. Ако си мислят, че могат да постигнат прекалено много неща за прекалено кратко време, с прекалено високо качество, което само по себе си естествено не е лошо, но вашата доза реалност, която можем да им дадете, може да ги приземи всъщност да имат малко по-реалистични очаквания към темпото, с което се движат. И обратното, хората, които и без да им казвате, винаги са в режим на калкулиране на риска, може да имат нужда от потупване по рамото, поглеждане, виждане в това, че нещата не са толкова невъзможни, колкото може да им изглеждат на тях. И така. До тук ще спра за този епизод, за да си влезна във времето, но в епизод номер 99 ще видим по какъв начин вече на по-практическо ниво може да използвате и да прилагате на първо място за себе си и след това за екипа този принцип, че провалите не са, че провалите са битие, а не човек. Хубаво, да ми пожелавам.